дошли в София Tonight, епизод 12. Аз съм Венци и днес в това уютно студио на Networking Working Space в София съм поканил две момчета, с които да поговорим малко за една серия партика, които се случва в София. Докато разглеждах календара на събитията, за да видим какво реално е от града и за какво да си говорим, паднах на петия рожден ден на The Sunday Punch, една серия партика, която всъщност организира различни ивенти в неделните дни в София, а и не само в София, колкото разбрах вече. По този повод поканим в студиото Георги Йовчев и Александър Борованов. Здравейте и добре дошли, момчета. Здрасти, Венци. Здрасти. Как се чувствате? Всичко токи жици? Супер, приятничко. Много се радвам. Супер. Да знам за малко снимки от вашите партита. И аз гледам малко сега този Sunday Punch. Това поредица от партита ли е, подкаст ли е, лейбъл ли е, който издава различни артисти? Ами, първоначалната идея на Sunday Punch беше подкаст. Да стримаме един път в месеца любими наши български диджеи, нали, да може да популяризираме музиката, която харесваме. В един момент се превърна и в неделни партита, серия партита. И сега в момента смея да твърдя, че си е общност. Правилно ли разбрах, че тази проекция партия тръгва от Пловдив? Да. Това първата идея беше да правим ни събиранки и да не казваме на никой. Да се събираме така по-прайват, но в един момент всички разбираха. Правихме го в едно студио в Пловдив и в един момент това студио ни стана малко. Започнахме да имаме много проблеми с сетите, защото си сипваха доста хора така, както не знаеха. И след това ни се отвориха така различни възможности с различни места, вече да започнем да се развиваме малко повече. Добре, какви хора ходят на партиите в неделя, след като вече уикенд е минал, всеки се натрещял, петък и събота? Интересното е, че спали. Спали хора? Да, което е доста интересно и създава така един доста свеж вайб. Защото много хора си правят плановете така, че в събота да им е първото излизане. И е доста свежо. Самия вайб е доста по-различен. Дневно е, много по-искрено е, виждаме се. Тоест, партито започва от следобяда? Започваме, да, да. Започваме даже от 2-3 следобяда започваме и продължаваме. Което продължи. Вие двамата сте от управляващите партньори на Concept Space, който разбрах доста хора са забъркани в собствеността на този клуб. Да. Много интересни са да организирате там. Да. Така, стремежа ви към какво ви доведе до основаване на такова пространство в София, което дава наистина поле за концептуални събития. Сега последните години нашата клубна култура доста се развива, даже особено последните 2-3. Да. Доста така върхове стигнахме, получи се тази приемственост, за която всички говорят. Коалиция между много брандове, както и нали, въпросният Concept Space е резултат на една такава приемственост, на една такава коалиция между различни мисления, различни хора. Основната идеална цел на Concept Space е да развиваме културата. Не само електронната култура, въобще всякакви арт събития в рамките на града. Ние за това не искаме да се брандираме като клуб, а като event venue. Mm-hmm. Идеята за това е да развиваме абсолютно всякакви събития, от електронна музика до изложби. Стендъп имаме даже. Имаме и стендъп комедии, да. Стендъп комедиите, които са доста успешни. И модни изложения. Имаме модни изложения, да, даже вчера абсолютно. Имахме такова. Да, беше доста интересно, да. С различни така инсталации вътре в клуба. Изглежда доста интересно. Реално в своето пространство работи всеки ден. Всеки ден. Да, работим след 5 след обяд, да. Да. Защото ние имаме бар с крафт бири на Бял Щърк. Така. И всеки ден след 5 часа, който иска, може да мине да си пие биричка, да си гледа телевизия. Там имаме едно кътче, което сме си направили като така място, за което да си чилваш, да пиваш бира. И пресно това не е идеята. Даже има и опция за коворкинг спейс. Аха. Да. Да. Ето колко интересно. Да. Общо, се опитваме да съберем много идеи на едно място и това, което ни обедини всички заедно е това, че искахме да имаме наше си място. Да. Място, което го чувстваме като свое, което идентифицираме с себе си, с идеите си за култура. Това, което ни обединява, естествено, основно е музиката, но в последствие разбрахме, че всичките партньори, които участваме в Concept, харесваме всякакъв тип събития за всякакви изкуства и това е нещото, което ни кара да се чувстваме така като общности ние вече под една или друга форма. Да.
Аз така бях много зарадан, като разбрах, че ще има и специална queer вечер там с Садо Опера, които откриха тази проекция на Жилет Интергалактика. Отидах на това събитие, това беше първото стъпване в вашия клуб реално и партито беше умопомрачително, изключително добро. Има ли час, в който затваря клуба или ако публиката реално иска, може да остане там до това късно? Доста подвеждаш въпроса, разбира се. Да. За... Истината е някъде там, да бъда напълно честен. Принципно си имаме дедлайн в 8 сутринта, 9. Искаме най-късно да сме затворили, защото нашата идея не е да сме автор клуб. Да. Защото знаете какво става, когато едно място се превърне като автор клуб. Започва да събира малко по-различна аудитория от нашата, от тази, която ние искаме да бъде при нас. Ако, значи имаме доста дълги евенти. Имаме евенти, които продължават до обявени до 12 на обяд, примерно. Те са малко по-голяма рядкост. Примерно, да. Последният ни, не последният, бънче с Зенит и Ламаш, който имахме в септември месец миналата година, той си продължи 24 часа си беше. Започна в 2 на обяд и продължи в 2 на обяд на другия ден. Едното момче от Зенит просто много така искаше да си пуска, ние пък искахме да го слушаме. Беше му изключително приятно. Беше супер готино и да. Общо взето се опитваме да приключваме тогава, когато трябва. Да. Когато е правилният момент. Спрямо публиката. Абсолютно. Да. Опитваме се да задоволим всички. Mm-hmm. Не винаги се получава. Да. За съжаление, трудно е да се угоди на 200-300 различни мнения и желания. Но мисля, че към момента се справяме. Супер. Това, което така разбрах за вас, че вие организирате събития извън този клуб също така. Точно така. Много от моите приятели са били на вашия фестивал след природата миналата година, пък и преди това. Festival in the Nature. Дори момчета от Трава, като ни бяха тук. Да, те също бяха част. Да, предаваме, разказаха за вашия фестивал. Кажете как се роди идеята за този фестивал и защо решихте да изнесете партията след природата? Първоначално стартира на въпросната локация преди 5 години. Имаше един блог, една страница във Facebook, която се казваше Underground. Mm-hmm. Наши партньори, които са, нали, във всички тези евенти, го стартираха като рожден ден. Мисля, че бяха 5 години тогава на страницата Underground. Като беше български лайнъп, доста така обран. Партито беше 24 часа евент в гората. Това беше така първата му идея. Mm-hmm. Получи се доста добре, така дойдоха, нали, не огромно количество хора, но имаше така, беше окей, беше много готино. И за следващата година вече идеята беше да се поразвие малко повече, защото локацията предразполагаше. Всеки, който идваше, беше супер изумен от самото място, защото то е единствено място до една река и е страхотно. И самата природа, и така с годините, Руси тръгна като Festival in the Nature. Почнахме да си каним все по-големи гости, започнахме да все повече хора. Както последната година вече бяхме в колаборация с друг фестивал, Where We Are, тогава, в смисъл тази година. Имахме вече 2 сцени, нали, на различни места, с търговска част. Успявате ли да зануявате финансово този фестивал или обсъдето трябваше вие да го съфинансирате, за може да се случи? Реално погледнато, ние си финансираме всичко. Ние до момента спонсор не сме видяли. Да. Въпреки, че те може би си не виждали. но да, принципно от финансовата част сме окей, защото нашата цел е да сме около нулата. Ние нещата, то си личи, предполагам, че не ги правим, нали, с идеята да имаме сериозна печалба, а и просто да успеем да си възвърнем инвестицията. Идеята всъщност въобще не е печалба. Идеята въобще не е печалба. Просто да се забавляваме и да ни е готино и хората да останат също така доволни и да се получи нещо магическо. Явно се получава много добре, наистина събитията привличат доста хора, тъй като миналата година аз бях в Германия на един фестивал, Фил фестивал, и веднага след като свърши фестивал, там тръгна един микробус за вашия фестивал да дойде тук. Да, това са ваши приятели. Да, наши приятели се познаха. Беше много странно, нас не запознават хора от Германия, които дойдоха да на рождение. Беше много, много приятно. Кажете сега за тази година какво сте измислили, ще има ли пак Festival in the Nature? Да стягат ли куфарите нашите приятели от чужбина и какво се случва? Имаме една добра и една лоша новина. С коя да започнем? Само добрата ни каже. Обикновено с лошата се започва. Ами добре, ще прескочим тогава лошата и това си лънеше ще до година. Всеки може да разбере каква е добрата. Всеки може да разбере коя е лошата новина. Идеята ни е просто да го направим вече доста по-мащабно.
Хората сигурно си мислят, че тези, които организират партиите и фестивали, всъщност живеят един лайфстайл, който е ето така постоянно на черешта, че всичко е само забавление и така нататък. Така е. Вярно ли е това? Да, разбира се. Разбира се, точно така е. Добре, обаче, има момент на... Това е като плащате и вие под някаква форма, за да може да имате... Отговорността. Може би отговорността е цената, защото в един евент, в който ти си организатор, имаш повече отговорности. Но си е точно така. Аз не мога напълно да се съглася с моя колега. Това, което хората виждат всъщност е крайния продукт, нали, самото парти. И трудно могат да си представят цялото усилие и енергия, които стоят зад подготовката на дадено събитие. Естествено, за тях самите удоволствието е изцяло спрямо крайния продукт. За нас обаче удоволствието е спрямо целият експириенс, който имаме от до. И да, със сигурност мога да кажа, че трудно ни е да се забавляваме на 100% и да се отпуснем на 100%, но от друга страна нивото на удовлетвореност, което изпитваме, е много по-високо. Кои са фестивалите, на които сте ходили в чужбина, които са ви вдъхновили реално да правите това, което правите в момента за българската комуникационна сцена? Един от фестивалите, които така най-много ме вдъхнови, беше фестивал, който организираха нашите приятели от Германия, тези, които с бучето дойдоха на фестивал и на нече. Цайтраум, там по крайните на Лайпциг. Миналата година те ни поканиха мен, Александър Кьосев, Свет, така бяхме една бригада да пускаме, да вземем участие там. И всичко беше перфектно. Цялата организация, абсолютно всичко. Ние даже успяхме да си откраднем някои идеи от тях, които имплементирахме после в фестивал Indonature 2019. Истината е, че българската сцена е изключително млада и все още развиваща се и е трудно да се направи паралел с западната сцена. Там говорим за сцена, която съществува 50-60 години. Тук още малко... Това е да забелязвам хора, които с родителите си ходят и... Да, именно. И са възприели това от поколение. Това се предава от поколение на поколение там. Да. Реално може да има и родител, и дядо, баба, които едно време да са гърмяли, нали, най-буквално казано, по нощните клубове там. Да. И като за край на разговора ще кажете ли защо да дойдат хората в неделя на рождения ден на Sunday Bunch и какво да очакват от това парти? Първата причина е, че празнуваме 5 години Sunday Bunch, което никак не е малко. Това значи, че вече сме проходили, говорим и общо взето сме се изградили като личност. И правим бели. Да, на 5 години сме настъпавали вече. Следващата причина е името Франческо Делгарда. Няма защо да го презентирам. Достатъчно говори със себе си. Отделно имаме и Гаро, който за мен е един от най-яките български артисти. И естествено, нашия хед хончо, Георги, който съм сигурен, че ще бъде най-добрата версия на себе си. Супер, а хед хончо, аз как точно лично трябва да го разбера? Какво означава това? Ваш човечията. Човека с индианската шапка. Ваш човек. Зад с индианската. Еми, добре, чудесно тогава. Пожелавам успех на и на Sunday Bunch, и на концерт, и на следващото издание на фестивала Indonature, който искрено се надявам да мога да дойда. Радвам се, че ми гостувахте и разказахте за вашите събития. Това беше всичко от 12-ти епизод на Sofia Tonight. Радвам се, че бяхте с нас и тази седмица. А за тези от вас, които се чудят какво стана с вашите игри и безплатните билети, които давате, да, и този път ще имаме два такива. Ако искате два пропуска за неделното парти Sunday Bunch на 8 март, то коментирайте отдолу под видеото ни с кого бихте искали да споделите партито, като го тагнете, разбира се. И в деня на самото парти ще обявим кои двама късметли ще получат две покани за този ивент. Искам само да кажа, че по повод 8 март партито ще бъде с безплатен вход за всички дами, така че се чувствайте добре дошли и идвайте на Талази. Следете нашия Instagram профил, където постваме сторите за събитията в Sofia Tonight. И ако вие правите някакво събитие, то неминуемо ни тагвайте, за да можем ние да репостваме. Това беше всичко. Обичам ви до скоро. Чао!